И здравейте хора, аз съм Обжука, не искаш игра малко на Skywars. Един сървър, който взех от един мой фен. И да го опитаме. Извинете, че не успях да снимам толкова дни, защото имаше празници, Великден, нали, знаете. Не успях изобщо. Никак даже. Нали имах? Значи имам глупости. Как може, мой? Как може? Как ден то целя? Пак! Не, ами аз съм слабнал малко, хора. Ма на джъмпа не съм слабнал. Добре, се върнем за другата игра. Върнахме се. Изобщо загубих, за който съм малко по-слабнал, изобщо не съм стяла от няколко дена на компа. Изобщо. Не искаш, ще снимам повече. Така знам, че имаше и още един чест е тук някъде под клима, ама... Не го знам де. О, още един демон от меч, няма всичко. Вземам всичко. Абе, Но! Не та ви... Изобщо! Не се говори. Особено когато почва. Хора, ослабнал съм. Изобщо не знам какво да правя. Ослабнал съм, трябва малко пийте. Но ще успея да спечеля този път. Аз бая силен бях, когато бях на компа. Всеки ден, всеки божи ден. И сега, как да вляза отдолу? Ево, аз съм гад. Ево, стой. Аз коса бавя, аз пречеста взимам. Гледай колко работи. Тук никой няма се убил, И долу има, и долу! Значи ще оставя един тук чест. Той. Душки. Лък. Мога да се взема един меч. И не е така. Докато аз съм богат. Тук пък те са празни. Що? Може се да купя така. Ще направя дъмагащ. Да, дъмагащ. Да бъда фул, да се стресва ти. Горе има ли крафтинг? Тук има крафтинг, долу. Хора, сляп съм. Значи... Чакам.
Tas patka ме смела. Там някой препод. Аз си ходя. Чакай някой да ме цепа. Боже мой. Не така е. Сега ако отида... тук има чисто навсякъде, ама не се занимава. Ламе! Отзад ми не ма заби! Той почна ма цепи отзад. Не ми трябват никакви чести. Момчата има тук... Ами, айде да си взема един енчантинг. No! Ага. Ти истински буре. То са фъля. Нямаш левел. Вземи си левел. Левел да си взема начин. Чакай за мен. Айде падне. Атака! Още един ли има? Значи... О! Тъп съм. Значи чакай да взема стърли. Супер. Това ще е последната игра. Така мисля, защото... Съвърна, когато го намеря в тилап. Хора, намерих янето и само... Как му оцеле, бе? Мръс. Добре. Само цепя ги над. Мре си, поеми яйцата си ги вземи. Ще ми сръщат минутите. Ще върнем, когато намалята с музика. Хора, върнах ми се, спечелих, защото музиката предише, извините. И аз, това е всичко от мене. И чао!